Здравейте на всички! Аз съм ето този, Свиленец WBG. Сигурно сте видяли, че от доста време насам не е имало видео. И сега се надявам да се реванширам с това и да ви обясна накратко какво се случи, нали, с мен, какво стана, къде се изгубих и като цяло това, да. Нека преминаваме към видеото. Да, ето ни започваме. И това е новото място, на което ще играем. Новия сървър, в който ще играем, PvP, ще се забавляваме с Ники и Митака или като Никито и Fartronix. Те също ще се върнат. Надявам се. Като цяло през тази една година доста така не нямаше. Не съм качвал абсолютно нищо. Не си спомням даже дали стрим е имало. И като цяло да. Да, тук е пълно с всякакви такива депресии. Но както и да е, да ви обясня какво се случи през тази една година. Повече се занимавах с учене, защото аз съм 9-ти клас и сега ще стана 10-ти. И може би ще продължавате така в доста дълъг интервал от време, да няма никакви видеа. Но се надявам това по някакъв начин това се реванширам. И това видео ще бъде кратко, няма да е много дълго. И, нали, като цяло ще играем тук, мале забравял съм как се стои пред камера, майко. Да, мисля да започнем нови поредици и живи и здрави след някой друг месец да снимаме на нова машина. Ще има естествено ревю за нея, анбоксинг и като цяло да започнем наново. Старите клипове ще останат, но изцяло така ребрандиране на канала с самото име, нали, геймингът като цяло, вие си знаете, ще има гейминг, ще има игри, ще забавляваме, ще има стримове, но мисля изцяло да ребрандирам канала. Нали, това в бъдеще, живи здраве след няколко месеца. Цяло, нали, главното нещо, в което ще играя Minecraft, ще бъде с този сървър. В MCC Island, който иска IP-то долу в описанието, вие ще ги намерите. Ще оставя линкове за каналите на Ники и Fartronix, Ники. И тето ще ми оставя каналите долу в описанието, който иска да си ги види. И да. Тук ще се забавляваме заедно в този сървър, ще се учиме заедно в този нов сървър, защото това е цяло нов. Поне в България не съм видял никой да снима конкретно на този сървър. Но да, ще се опитам. Мисля, че ме чувате малко слабо. Тъй. Така. Добре. Предварително се извинявам, ако видеото на качеството на видеото е лошо. И ако чувате странични звуци, това клавиатурата просто тя е с зелени случове и, както знаете, не е една от най-тихите. Да.
Сега чакаме. Между другото, този компас отгоре не е хак, не е чит, това е от Lunar клиента, който го използва. Той си знае. И сега чакаме. Този не е един от най-известните сървъри. Преди беше доста известен, но сега нещо стане позамря. Така че сме сега само ние тук и някой друг човек. Така. Ще почакаме малко и когато, нали, почне игра, ще ви уведомя. Хора, почваме игра. Това е следващия Game Mode, Sky Battle, в който ние ще играем, защото явно Battle Box не беше толкова търсен. Така. Тук играем с още 4-ма, така и още 3-ма. Нали, после ще включим и Ники и Митака. И обещавам, няма да много голяма дума, но се надявам този път, тази година да снимаме малко повече видеа, за да има за вас какво да гледате. Вземаме една въдица, защото тя е най-важното нещо от всяка една игра тук. А именно на 1.20 Java PvP-то. Това е добро. Така. Опа. Както виждате, не съм много добър, така че ще се учим заедно да играем тук. И с всякакви усилия ще се опитваме и няма да спираме да играем. Това ще е главното на новия канал. Някой обаче не стреля, някой много си позволи да ни стреля. Да. Видите, тук е пълно с всякакви индивиди. В принцип този сървър го намерихме с Ники непосредствено миналата година, точно когато спрях да качвам. Но сега ще се опитам да правя тази грешка. Не може така. Нямаше една година и предварително се извинявам, но просто трябваше да уча. И това лято мисля да снимам колкото се може повече, за да може през тази учебна година да има и за вас по клип. Защото едва ли, пак казвам, в 10 клас аз се матури и едва ли ще мога да снимам толкова често, колкото ми се иска. Да, така. Да. Мисля да бъде кратко клипче, не е много дълго. И почваме много. Това е MC Sound, както казах. От вас, моите абонати, който играе Minecraft, може да влезне тук и да поиграе. Пък, тук виж се засечеме. Ето, даже тук някой праща в Discord. Така, давай. Така, взимаме братва една. Крипърек едва ли ще ни трябва. Да, ще се пробваме с брат. Както виждате, тук имате безкрайни блокове, колкото душа ви иска. И може да билдите каквото искате с тях. Ако не искате да билдите, може да не билдите.
както казах, не съм много добър тук, така че ще се учим заедно. Така, сега чакаме отново да заради, явно днес това се играе. Защото миналия път, когато влезнах, се играеше предимно Battlebox, този предишния Game Mode. Значи там играта не продължи повече от 3-4 минути. Но тук явно влизат повече, затова ще играем тук. И мисля да върна лека по лека и стримовете, но този път да се пренесем в Twitch. Така че линк до в описанието също за Twitch акаунта, който иска там да следва и стримовете. И айде, почваме нова игра. Sky Battle. То Skywars, ама да направят разнообразие хората. Вместо Skywars, Sky Battle. Както виждате, за всеки човек има по един чест и може, нали, да се избира чест. Пада бордера, и са медни гащи и саме там. Тук някой много иска да пише. Няма никой, така че трябва да се връщаме. Но може да видите и клипчета в Bedrock, поне е хубавото. И там ще има стримове в сервера. Помните, строихме Колизеум, който е вече почти построен. Така че ще ви го покажем в някои от следващите клипове, стримове. Само трябва да оправиме кралството. Но иначе ще ви покажа и новите неща, които са започнати да се строят. Сървъра не е мой, на Ники. И затова ще попитам дали мога да ви покажа какво се строи и най-вече и той да ви разведе. Ай, тук застанахме за шамарите. Так, ой, мале за малко ще да паднем за две бройки. Аз ли останах ли? Да. Отборът е елиминиран. Страхотно, трябва да си взема меч вместо Брадва. Защото Брадвата удря много бавно, а това е проблем. Доста често срещан. Само. И преди да сте ме насолили, че хаквам, както знам повечето от вас, това е Lunar клиента. Аз в момента не хаквам. Не използвам никакви хакове. И ако използвах, ще си личи. Както виждате, аз съм супер зле, но съм сега тук и едва успях да удара поне един човек.
взимаме един potion. Той Атин обаче знае какво явно прави. И аз не знам какво правя. По някаква странна причина изпълних един квест. Може би изпълнил ли съм нещо? Не. Изпълнил съм нещо. Преди, като беше самото начало на сървъра, защото този сървър е на една година горе-долу. И всички се чудехме какво да правим, как да го направим и защо. Но мая, че тогава не започнах, но започвам сега, което пак е малка компенсация за това, че не снимах. И това е изцяло ново място, изцяло нов сървър и се надявам се забавляваме тук колкото се може повече. Като цяло виждате с ребрандирането на канала ще се правим. И се надявам това да стане в близко бъдеще след няколко месеца. Ще има видео за новата машина, пак гарантирам ви, живи и здрави, когато си я купя. И това е като цяло и сега ви оставям един геймплей на MCC Island. И ви обещавам това лято една много яка поредичка, което нещо не е правено в България до сега. Нали, не е толкова известно тук, в другите държави е по-известно, но тук не е. Надявам се да ви хареса, на феновете, които харесват Междузвездни войни от тук. Залагам се, че на вас ще ви хареса. Ще се забавляваме много. И видеоигри ще бъдат. Може би някои от вас вече са се досетили. Но това мога да ви го гарантирам, че ще се случи това лято. В една нова поредица, няма да издавам името. Но се надявам на вас много да ви хареса, на феновете на Междузвездни войни, които сте. Така, почваме игра. Всичко е брах? Да, ви се не види. Тук има доста повече хора обаче. Добре, това няма ни спре, то явно защото всички са тук. В лобито буквално нямаше почти никой. Да. Новият сървър. И това ще бъде последната игра за днешния епизод. И ще се видим в следващия. И ви оставям един прекрасен геймплей. Много прекрасен геймплей. Да, ще се учим заедно тук. Така. Благодаря, че бяхте с мен, ще се видим в следващото видео. Чао и до следващия път.